Здравейте, скъпи приятели! От една седмица ние, екипа по създаване на Народна патриотична партия Промяна, сме в центъра на град Русе с разрешение от кмета на град Русе по наше искане, за да продължим подписката по събиране на членове учредители на Народна патриотична партия Промяна, която е последната стъпка преди подаването на документите за регистрация в Софийския градски съд. Необходими са минимум 2500 членове учредители съгласно закона за политически партии и с това видео се обръщам към всеки един от вас, всеки един член на НПП Промяна. Ако ние, които сме около 1000 човека в момента, намерим от 3 наши приятели, регистрацията, документите за регистрацията ще бъдат събрани и ние максимално бързи и кратки срокове ще внесем документите в Софийския градски съд. Но, тъй като в Русе почти няма човек да не знае с какво ние, аз и Мирослав се занимаваме, искам днес да проведем пред вас едно дискусионно студио, какво би се случило, ако Миро Станчев, който ще бъде предложен за кандидат на кмет да участва на предстоящите местни избори, които ще бъдат на 25 октомври, какво се би случило, ако Миро Станчев бъде избран от всички русенци, жители на община Русе, в община Русе. Миро, ние много често говорим на тази тема. Искам да кажем сега нашите приятели, симпатизанти, членове, какво би се случило в община Русе, ако ти станеш кмет на град Русе? Ами абсолютно наложително е да се направи една ревизия за период може би от 20 години на обществените поръчки, които са направени, и да се направи един преглед на общински фирми, на общинските фирми, паркинги, гаражи, ВИК и другите, които са в структурата все още на общината. Ние имаме информация и документи, че се извършват гигантски кражби на обществени пари, завишават се цени на материали и труд в пъти, и поради тази причина общината не може да се изпълнява всички ангажименти, не може да обслужва социалните домове за умствено изостанали хора. Въобще, според нас, 3 от последните кметове се бяха вкопчили във властта само и само за да правят пари с техни близки приятели. Според тебе, можем ли да докажем, че те са извършили злоупотреби в особено големи размери, примерно докато те са били кметове? Как мислиш? Вижте сега, аз мятам, че може да го докажем, защото може да се наеми експерт или експерти от чужда държава, да им се даде една извършена поръчка с снимков материал и с количествени сметки, и те да го остойностят като вложени часове труд и като вложени материали. След което тези материали, този труд ще бъдат проверени към периода, в който е извършена тая поръчка, дали съответстват на цените, като естествено всяка фирма може да се сложи 15% доставно-складови разходи и печалба върху доставените материали. Но ние имаме информация, че тук се завишават в пъти часовите ставки на труд и доставените материали. Така че това е една кражба на наши общи средства. Аз го приемам като кражба лично на средства от моето семейство. Нека да поясня за всички наши приятели, че това са бившите кметове Елеонора Николова, която в момента е шеф на Борпор, Божидар Йотов, който беше кмет първо избран с гласовете на БСП, след това втори мандат независим и в момента е председател на местната структура на БСП, и сегашният кмет Пламен Стоилов, който е кмет не на всички русенци, а на политическа партия ГЕРБ. Между другото, скъпи приятели, ние започнахме една серия от видеоклипове, с които показваме истинското лице на кварталите в град Русе. Малко след като излезе клипа, с който показахме състоянието на Здравец Изток, нашия кмет направи едно интервю, с което каза, че Русе възвръща своя европейски облик. Аз честно ти кажа, мисля, че нашия кмет е невиняем, защото той не разбира същността, на което говори в момента. Как мислиш? Дали нашия град е град избран с гласовете на Дарик Радио най-добрият град на живеене в България? Как мислиш? Значи аз мисля, че това е едно политическо говорене предизборно, което няма общо с действителното състояние на града. Значи, в центъра пресечните улици са в окаяно състояние, за кварталите въобще не искам да говоря, защото те са под всякаква критика. Значи запрашеността в въздуха и в целия град, с изключение може би само на централната градска част пред община Русе, където кмета гледа през прозореца, навсякъде другаде положението е много тежко.
Скъпи приятели, ще ви кажа аз какво ще се случи, ако Миро Станчев бъде избран от русинските жители на община Русе за кмет на град Русе. Първо, 3 кметове ще бъдат обвинени. Второ, абсолютна ревизия на всички общински фирми и на управителите на тези фирми, ревизия на имотното им състояние. Отваряме всички европейски програми, достъпни до всеки един русенец или всеки един български гражданин, който иска да развива бизнес на територията на община Русе. В следващия момент ще ви кажа, екипът на заместник-кметовете на Миро Станчев, ако бъде избран за кмет, ще бъде избран пряко от народа български. Кандидатури по отношение на всички заместници, каквито пера има в община Русе, заместник-кметове, първо, кандидатури ще бъдат публични и второ, ще бъдат избрани с единодушие, единомислие от всеки един от вас. Събираме се в пленарната зала на община Русе и там се избира екипа на Миро Станчев. По обществените поръчки ще ви кажа как ще работим, как ще процедираме. До 50 000 лева всички обществени поръчки се разрешават единствено само с подписа на кмета на община Русе. Миро Станчев, след като е събрал офертите от фирмите, се поставят в една урна, избира се едно детенце от улицата, от някое училище, което бърка и избира номера на обществена поръчка, за която е кандидатствал, примерно, са кандидатствали много фирми. Номер 1, примерно, е фирма Хикс. Тя изпълнява тази обществена поръчка. И ще бъде така, че всеки един, който е изпълнил една обществена поръчка, няма право да изпълнява втора, докато не минат всички фирми, за да има справедливост. За корупция по тема жилфонд, от сега ви казвам, че госпожа Нягова, която е фактор в жилфонд град Русе, ще бъде обвиняем, след като вие, скъпи приятели, ни дадете информация кой какви пари е плащал за да получи апартамент. Жилфонд ще бъде на особен поглед от наша страна по отношение на това как са раздавани апартаменти и как така в един блок, който се намира в посока Разград в ляво, като крайни нуждаещи там в този блок има адвокати, има съди, има и прокурори, има и бизнесмени. Те не могат да влязат в тази категория крайно нуждаещи се. Скъпи приятели, ние сме тук до 27 май. След това започваме нашето присъствие в нашите квартали. Здравец, здравец!